великолепни, прекрасни впечатления. Всичко беше много емоционално, наситено с прекрасни изживявания. Наистина момчешкото хорово пеене е нещо, което не може да се сравни с нито едно друго колективно музициране. Разбира се, хоровото изкуство като цяло е най-демократичното изкуство, но красотата на момчешкия глас, въздействието му върху публиката е наистина, тук можем да употребим една дума, от която се пазя, уникално. И тази година на фестивала "Момчетата пеят" се насладихме на 4 уникални момчешки състава, много високо художествено ниво, интересни лица на всеки от съставите, както се казва, различни в еднаквото, едни и същи деца, само момчета, но излъчващи една различна енергия, съобразно предпочитанията за репертуар, съобразно културата в съответната държава или пък традициите създадени там. За едни 50 години може да кажем, че сме достигнали една зрялост. Най-красивото е, че стоим добре до нашите събратия от Европа и не мисля, че по нещо им отстъпваме. Естествено, репертуара ни е малко по-различен, но като цяло еднакво въздействаме в различието си. Така че може би това е, пак да кажа, уникалното, изключително емоционално въздействие, красив тембър на момчешкия глас. Момиченцата нямат такъв тембър. И съответно един много разнообразен репертуар, който имахме удоволствието да чуем, от най-различни жанрове на вокалното изкуство и като стил и като епоха, така че фестивала не само, че беше голяма емоция, но той беше изключително обогатяващ в това отношение. Приятелството, социалният елемент също е много важен, съответно и взаимното обогатяване, нов репертуар, интересни преживявания, свързани с музиката. Това също носи една такава среща, което е прекрасно. Още повече света вече е доста космополитен и сега моите момчета, всеки от тях пристига при мен да ми показва картичка, как си е разменил адрес с някои от децата от Белгия, от Швейцария, от София. Аз съм сигурна, че тук ще се зародят едни приятелства, провокирани от музицирането, които може би могат и да продължат и цял живот. Всички, които са участвали в такъв тип състав и вече са възрастни хора, знаят колко много в социален план дава един такъв състав. Колко навици и умения се възпитават и развиват, дори в чисто битов план, при пътувания, при творчески лагери, съответно колко много контакти, приятелства, които остават след това за цял живот и винаги всеки един от нашите възпитаници е подкрепа за свой приятел, с когото е пял заедно рамо до рамо определен период от детството и от юношеството си. И още повече в тези трудни времена, когато информационните технологии буквално заемат по-голямата част от времето на децата и всички тези модерни приложения, в чисто човешки план общуването, дори това дава един такъв състав, общувайки чрез музиката по едно много по-високо художествено и интелектуално ниво и чрез това общуване, чрез тази обща любов да изградиш един силен контакт, едно приятелство, това наистина е нещо много ценно. От цялото си сърце пожелавам този фестивал да продължи да съществува, да го има. Нищо, че в България сме само 3 момчешки хора. Ние работим толкова с такава любов, с такъв ентусиазъм, че заслужаваме София да е столица на момчешкото хорово пеене и тук при нас да идват наши събратя с дълговековни традиции и ние да им показваме с нашата 50 годишна история
теория, че все пак можем да им бъдем равностойни. На добър час на 4-тия международен фестивал момчетата пеят. Сигурна съм, че ще се случи. Очаквам го с интерес и желание.